финансира създаването на интернет. През 1721 година Нютон разчете библейските пророчества и опита да предупреди хората за второто пришествие и появата на новия вид. През 1997 година един амбициозен капитан от Пентагона не се вслуша в думите на баща си и преобърна хода на човешкото общуване, предизвиквайки нова технологична революция. През 2011 година една жена носи тежкото бреме да разчете най-пазеният ръкопис на Нютон, да направи връзката между събитията, да преподреди фактите. Но винаги ще се намери някой, който има интереси за милиарди, за власт и глобален контрол. Най-страшните пророчества се сбъдват заради най-големите човешки амбиции. И само един принц, последният от славната фамилия Киджи, може да промени пророчеството. Има трудни моменти, в които всичко изглежда наопаки. Важното е да се съхраниш за добрите мигове, които следват. Мисли добро. Сиела и ентусиаст представят най-новият роман на Людмила Филипова «Аномалия». Търсете на книжния пазар. Една продукция на продуцентска къща Fil Corporation.